Мечтаете да притежавате собствен дом в ски курортите на България? Търсите чист въздух, тишина, безкрайни планински гледки, вкусна храна и усещане за пълноценен живот? Планинските курорти Банско, Боровец и Пампорово са не само чудесни ски дестинации, но и целогодишни центрове за отдих, спорт и релакс. Stonehard Premier by Luximo предлага селекция от специално подбрани проекти, ново строителство от доказани строително-инвестиционни компании с висока репутация в водещите ниски курорти. Предлагаме разнообразие от имоти както в завършени нови проекти, така и в строящи се в момента сгради и комплекси. Работим с оферти директно от инвеститора, без такси и комисионни, но с нашето професионално съдействие за купувача на всяка стъпка от процеса. От огледа на подходящи имоти и проекти, през договарянето на условия и цена, юридическа проверка на документите, до съпровождане на нотариалната сделка и придобиването на собствеността. Възможност за покупка с ипотечен кредит от български банки при цялостното съдействие за получаване на най-добра оферта от нашия кредитен консултант Суперкредит, част от Luximo Group. Пълно съдействие за завършване и обзавеждане на вашия нов имот от нашата свързана компания Комплето Интериори. Независимо дали търсите ваканционен имот за лично ползване или с цел инвестиция, ние разполагаме с богато разнообразие от оферти и дългогодишен професионален опит на пазара в българските ски курорти. Открийте с нас своя уютен дом в планината за зимни уикенди, летни бягства или просто за по-добър живот в близост до природата. Вижте нашите оферти на сайта stonehardpremier.bg или последвайте линка.